Днес има само една държава с името България – на Балканите. В нея живеят днешните българи, наследници на древните българи. Но далеч на изток има и други народи, които претендират, че са потомци на българите. Дали онези народи са роднини на съвременните българи? Наистина ли са потомци на прабългарите? Част от онези хора са християни. Други са мюсюлмани. Трети са езичници. Те още вярват в Бога Небе и се кланят на идоли. Прекланят се пред богове с имената Анамаш, Тангра, Ерех, Пихампар и други, много по-древни от Христос и пророка Мохамед. Народите, които претендират, че са потомци на древните българи, говорят на различни езици. Едни от тях дори твърдят, че все още говорят на прабългарски. Тура язызықла езі ерегенер жыл жұрындан, мен бұрғалықпа бірле бұрынма бекелден. Това са милиони хора, живеещи много далеч от България. Откъде са дошли тези хора? Дали антрополозите, историците и генетиците ще потвърдят, че имаме обща кръв и общи предци? Тези въпроси си задавах, докато пътувах от моята родина България към древен град на хиляди километри на изток, за който археолозите твърдяха, че е български. Целта ми беше да намеря отговорите. В средновековието е имало няколко държави с името България, но при нахлуването на монголо-татарите били останали само две. От войната през 1236 година зависело дали в Европа ще продължи да има две Българии. Една на Дунав и една на Волга. Или още една част от българите ще бъдат поробени. Историците разказват, че първата държава с името България, наречена от съвременниците си Стара Велика България, е създадена през 632 година от хан Кубрат. И наистина била велика, т.е. голяма държава. Обхващала земите от Каспийско море на границата с Азия, на север от Кавказските планини, Азовско и Черно море, чак до Карпатите. Хан Кубрат се радвал на синове. Бат Баян бил баткото, най-големият му син. Вторият бил Котрак, третият Аспарух. Един от тях трябвало да наследи престола, но след смъртта на хан Кубрат, братята били нападнати от големия народ на хазарите и не успели да запазят България цяла. Държавата била разделена на три. Едната част от българите, наричани през следващите векове черните българи, се подчинили на хазарския каганат. Техен хан бил Бат Баян. Неговите потомци щели да играят важна роля в историята на Средна Азия. Третият син Аспарух продължил делото на баща си хан Кубрат и утвърдил държавата България, ръководейки западните българи. След като победил източната Римска империя, която днес историците наричат Византия, Аспарух пренесъл българската столица на юг от Дунав, там където е Плиска в днешна България. И останал вторият брат, Котрак. Той поел властта над българите на север по течението на река Волга. Неговите потомци създали една от най-богатите държави в Европа – Волжка България. Всъщност държавата се наричала просто България, но историците я наричали Волжка, за да я различават от Дунавска България, тъй като в продължение на векове двете държави съществували едновременно. Българите от Волжка България в средновековието били наричани сребърните българи. Днес историците не знаят защо точно сребърни. Дали за това, че са контролирали търговията с сребро в Европа, или заради сребърния мост, който построили в най-големия си град Биляр. Първата столица на държавата се наричала град Болгар, но не можела да се мери с мащабите на втората столица – Биляр. Според историците през 12 и 13 век с площта си от около 800 хектара и огромното си население, Биляр бил най-големият град в Европа и трети в света след Багдад и Константинопол.
Дори и днес, ако застанеш на единия край на руините на Биляр, от срещния край можеш да видиш само с бинокъл. Волжките българи били изключително богати, защото контролирали търговията между Европа и Азия. Установяването им тук обаче ги променило. От времето на хан Кубрат до 10 век войната била смисълът на живота им, а след това Волга ги убила като войни и ги направила търговци и земеделци. Защото по Волга плавали огромни количества кервани. Това била най-голямата търговска артерия на Източна Европа. От Балтийско море карали едни стоки, от Средна Азия, Китай и Иран други. Огромно количество богатства плавали по реката. И българите, нали били войни, просто въвели ред. Заставили търговците да плащат мита и такси, оказвали съответни услуги и започнали приказно да забогатяват. Освен това, в Поволжието е чернозем и започнали да получават огромни добиви зърно. Тоест, те толкова забогатели, че вече нямало смисъл да воюват. Така те започнали да строят градове, храмове, кервансараи, напоителни системи и влагали плодовете от труда си в населените места. Да воюват вече нямало смисъл. И когато уседнали, българите започнали много бързо да се плодят. Имали много храна, много пари, живеели спокойно и броят им главоломно растял. Още повече, че от всякъде, от другите държави, започнали да идват хора. Ето, например, у нас в Русия, ситуацията днес е такава, че много хора отиват в Москва. Защо? Не защото им се иска, а просто защото в Москва можеш да спечелиш повече. По същия начин, във Волжка България, където са натрупвали много богатства, от всички страни прииждали хора, за да могат бързо да забогатеят. Затова населението се увеличавало с катастрофална скорост. Същото ми разказа и археологът доцент Алберт Нихомаев, който разкопава крепостта Алабуга на другия край на Волжка България. Там, близо до планината Урал, преди повече от 1000 години българите построили форт, който поел контрола на търговията по река Кама. В ниското до брега на реката били селата на угрите, прадедите на съвременните унгарци. Угрите били български поданици и се занимавали свободно с земеделие и скотовъдство, а българите се настанили на хълма, от който се вижда цялата долина на река Кама. Освен военния гарнизон в крепостта била и българската администрация, която управлявала района и събирала таксите от търговците, разказа доцент Нихомаев. В годините на най-голямото им могъщество Волжка България контролирала всички тези земи от Каспийско море до Северния ледовит океан. Търговците нямало как да заобиколят България и плащали по 1/10 от товара си, независимо дали пътували с кервани през степта по пътя към Киев, Търново и Константинопол или плавали с кораб по Волга. Срещу 10% данък, без значение от кой народ и коя религия били, получавали сигурност и право за свободна търговия на всички пазари в страната. Но през 13 век съдбата на Волжка България щяла да бъде променена. Държавата била нападната от най-силната армия в тогавашния свят и ние пътувахме точно към крепостта, където вероятно се е състояла последната битка с тази армия. Когато неотдавна открили крепостта, към която пътувах, археолозите били изумени. Видели средновековен град, застинал и недокосван от хора през последните 800 или 1000 години. Так, показвай. Навсякъде имало следи от безпощадна битка. Земята била буквално набучена от хиляди стрели. След битката хиляди мъже, жени и деца останали непогребани по улиците, в домовете и навсякъде около града. Вещите им стояли недокоснати. И всичко друго си стояло под изгорените им домове. Огнища, хамбари пълни с зърно, скрити съкровища, стоки от всички краища на света. Учените били удивени от богатствата, които открили, и се питали защо градът не е разграбен, защо убитите не са погребани. Хората от близкото село не можели да им отговорят, защото от поколение на поколение се предавало, че това място насред гората е зловещо, опасно и прокълнато, и никой не смеел да ходи там. И така векове наред никой не безпокоял мъртвия град, докато не дошли археолозите.
още с началото на разкопките археолозите започнали да получават първите отговори. Повечето оръжия и части от доспехи определили като български и монголски. Затова допуснали, че най-вероятно са открили мястото на безпощадна битка от 1236 година, когато монголо-татарите нападнали Волжка България. Бях запознат с войната от 1236 година. Нейната история започнала от Чингис хан. През 1206 година в монголските степи Чингис хан създал държава. Тази държава била малка, но с нова военна тактика, жестокост и огромно количество конници за по-малко от 20 години тя покорила Северен Китай, Сибир, Централна Азия и през Армения, Грузия и Азербайджан нейната армия преминала Кавказските планини и нападнала руските княжества. До 1223 година монголо-татарите на Чингис хан завладели половината свят, без да загубят нито една битка. При нахлуването им във Волжка България обаче не само били разгромени, но и унижени от българския владетел Челбир. Защото българите взели няколко хиляди пленници и след това ги разменили срещу овни. Един войник срещу един овен. Един войник срещу един овен. Така тази битка влязла в историята като Овнешката битка. Поражението на армията на Чингис хан във Волжка България останало единствената загубена битка на владетеля, създал най-голямата империя в света. 2 пъти по-голяма от Рим и 4 пъти по-голяма от империята на Александър Македонски. Скоро след войната с българите Чингис хан починал, като завещал на синовете си да нахлуят на изток. Но първо трябвало да превземат Волжка България, която стояла на пътя им към Европа. В изпълнение на завещанието, армия на синовете на Чингис хан нахлула през 1229 година във Волжка България, но била разбита. През 1232 отново нападнали и отново били отблъснати. След като синовете на Чингис хан се провалили, организацията на военната кампания поел най-талантливият му внук – хан Батий. Той събрал 5 армии. Съвременниците пишат, че само конниците били 129 000. Никоя друга държава не можела да събере такава войска. С цялата си мощ през 1236 година монголо-татарите нападнали. Те започнали да разрушават, да палят и безмилостно да избиват населението на всички градове по пътя им, които не се подчинили. Крепостите, които се предавали, получавали пощада, но като откуп монголите заграбвали богатства и отвличали красиви жени. Повечето български градове отказали да платят тази висока цена и воювали до последния човек. Затова войната продължила до лятото на 1237. Зверствата на монголо-татарите са описани от много руски летописци, а в една от средновековните книги пише как е загинала българската столица, град Биляр. Придоша от восточния страни в българскую землю безбожни татари. Дойдоха от изток в българската земя безбожните татари и превзеха славния велик град български и избиха с оръжие от стареца до детето и до последното бебе, а града им подпалиха и плениха цялата им земя. След като завладели големите български градове, монголо-татарите се насочили на запад. Трябвало да превземат само още една крепост, последната крепост на пътя за Европа. Обикновените хора, както при всички подобни войни, ужасени бягали. Едните на изток, за да се скрият в планината Урал, други към руските княжества или на север в страната на мрака, а трети на запад. Те знаели, че изходът на тази битка ще реши дали децата им ще останат живи. Сега историците твърдят, че много от тръгналите на запад са бягали към мястото, към което пътуваме и ние, към най-западния град на Волжка България, към последната крепост. Последната българска крепост на пътя на монголите към Европа се намира на югоизток от руския град Пенза. Най-близкото село се нарича Золотарьовка.
Учени и студенти разкопават древния град, а ръководител на проучванията е професор Геннадий Белорипкин, който ще е нашия гид в миналото. Докато професорът разказваше, навлязохме през една разчистена поляна насред гората, където се оказа лагерът на археолозите. Като проява на гостоприемство ни поканиха на чаша чай след дългия път. За приезд. Оказа се, че парите на експедицията са свършили и през последните 2 седмици археолозите бяха яли само картофи и макарони. Дори чаят не беше истински чай, а кисел, отвара от картофен прах с горски плодове. Но въпреки мизерията, ентусиазирана от откритията, експедицията продължаваше да работи дори без пари. Живееха в палатки без ток, само с един малък генератор, който зареждаше мобилните им телефони. Изненадващо, но насред гората имаше обхват. Докато се запознавахме с хората в лагера, заваля дъжд. Възползвахме се от лошото време, за да разгледаме находките от последните дни. Оказа се, че пак са намерили катинари. И преди намирали много средновековни катинари почти във всяка къща. Явно хората от този град наистина са били богати, щом е имало какво да крият и да заключват. Докато разглеждахме металните находки, дъждът спря и тръгнахме към древния град. Щом стигнахме до табелата с предупреждение, че навлизаме в охраняема зона, изведнъж сякаш от нищото се появи вихрушка. Да, опа, шишки полетели. Давно ветра такого не было. Върховете на боровете се разлюляха, започнаха да падат клони и шишарки. За секунди странният вятър изчезна, както се бе появил. Минахме край табели, които предупреждаваха, че кражба от археологическия обект се наказва с затвор и 30 000 рубли глоба. Това са над $1000, много пари за местните хора. Останките от града се разкопават от 3 години, а от 2 има охрана. Суеверието, че мястото е прокълнато, го пазило векове наред, но щом археолозите започнали да откриват скъпоценности, се появили и манярите. Тук ги наричат черни археолози. 2 от тях вече са вкарани в затвора. Вървях навярно по същата пътека, по която в средновековието са влизали в крепостта, и се питах дали в околността, засипани с пясък, все още се крият следи от стъпките на наши родственици от преди 800 години. Особено край оврага, скални брегове, който се виждаше долу в ниското. Може би в бъдеще технологиите ще ни позволят да видим тези следи. Професорът ме подкани. По-смело, по тази пътека до преди 800 години българите са ходили. Селището е съществувало около 500 години, но българите са се заселили тук едва през 10 век и са живели в този град 300 години. По тази пътека са носили запасите в крепостта. Но очевидно по тази пътека и монголите са щурмували. Мостът е бил тук и през средновековието. Как е изглеждал, ние не знаем. Но няма къде другаде да е бил, защото това е единственият път. Тук е имало и порта. От двете страни е заградено с оврази. Дървета естествено е нямало, но е имало вода като допълнително препятствие. Геолозите, които проучили района, установили, че склонът от страната на крепостта е изкуствено сринат. Направен е почти отвесен, за да е труден за катерене, особено с 30 кг снаряжение на гърба, колкото средно са тежали доспехите в средновековието. Продължихме да се изкачваме. Нямах търпение да видя мястото. Бях гледал снимки, правени от археолозите и от сателит, рисунки, карти и дори макет на крепостта. Но едва сега успях да си представя как е изглеждала преди 800 години. Наистина е била образец за средновековното военно строителство. Дървена крепост с защитни валове и ровове пълни с вода. Крепостта е била разделена на 4 сектора, всеки от които може да се отбранява самостоятелно. Дори ако враг нахлуе през портата в крепостта, не може да атакува направо, а трябва да нападне вляво към кулата и портата на първата вътрешна стена. Ако успее и нея да преодолее, при втората стена трябва да атакува вдясно. И ако дори тук успее да пробие, при третата стена отново трябва да нападне вляво към кулата, която пази портата. И при всяко обръщане наляво или надясно по този зигзаг, врагът остава открит и уязвим и за стрелците, разположени по крепостните стени и кулите. Извън крепостта също има защитни съоръжения.
В старите военни трактати на много места са описани така наречените ловни ями, но тук е единственото място в света, където са се съхранили. Сега помежду тях са прораснали дървета, а на времето са били ями сред поле. Това са шахматно разположени ями, дълбоки по около метър. На практика от тук конница не може да мине, както и не могат да бъдат прокарани обсадни и стенобойни машини. Войниците, които нападат, също не могат да вървят в строй. Защото ако един щитоносец, който върви отпред, се измести или падне в ямата, в същата секунда открива за поражение войниците, които се крият зад него. Естествено, ямите могат да бъдат запълнени, но това трябва да бъде направено под град от стрели. Валовете са изградени по сложна технология, затова са оцелели до днес. А в рововете целогодишно има вода, защото дъната им са направени от печена глина. На практика рововете са огромни вани, а не просто изкопи. Наблизо няма каменни кариери, затова крепостните стени и къщите са били дървени. Домовете на повечето жители са били приблизително със същите размери, с каквито са дървените къщи, в които все още живеят хора в руската провинция. До момента е проучена само една малка част от крепостта, а целият град е бил около 15 хектара. Извън града били пазарите. Когато ние пристигнахме в крепостта, студентите тъкмо разчистваха основите на няколко жилищни сгради. И сред артефактите, които намериха пред нас, бе още един малък къс сребро. Професорът ни разказа, че в средновековието среброто е било изключително скъпо. После ще го премерим, но с такова парче в средновековието е можело да се купи овен. С такова парче овен? Да. С толкова малък къс? Малък. Сребро в Европа практически не се е добивало и го внасяли от чужбина. Това са пари. Тоест валута? Валута, да. С такава валута е можело да купиш каквото искаш. Това малкото парче е еквивалент на 5-6 хиляди днешни рубли. Около $200. Предишните дни били намерили няколко сребърни съкровища. Обеци, пръстени и сребърни гривни с типичната за Волжка България свободна оплетка. А това е типично българско украшение. Освен във Волжка, такива украшения са намирани и в Дунавска България. Скъпоценни и полускъпоценни камъни. И цял капитал от сребърни късове. Днес това не ни изглежда много, но в средновековието е било цяло богатство. С толкова сребро от Волжка България е можело да се купи цял кораб с скъпи стоки, които да бъдат продадени в Европа или в Азия. Само с този къс от почти 70 грама можело да се купят 10 коня. Много от парчетата сребро, предназначени за търговия, са огънати. Търговците ги прегъвали, за да се убедят, че няма примеси. Защото ако е чисто, среброто се огъва без да се напука, а ако в него има олово, се появяват пукнатини. В крепостта археолозите намерили и много везни и тежести по прабългарските стандарти, които тогава отговаряли на европейските. С тях се мерило среброто при плащане. Всъщност, именно от тази търговия се е родило името на днешната национална валута на Русия – рублата. За да се плащат по-евтините стоки от големия къс метал бил отсичан на руският рублен, по-малък къс сребро, който се наричал рубль. Свезните уточнявали колко точно струва всеки рубль. По-късно заменили отрублените парчета сребро с монети. Освен много сребро, при разкопките открили предмети от цял свят. Огледала от Китай, реликви от Византия, орнаменти от персийски колани, скандинавски и руски украшения, предмети от Централна Азия. Намерили мюсюлмански, християнски и езически символи. Като този шамански комплект, например. Това са оръжията, чрез които шаманите контролирали духовете. Звънчетата и магическите предмети са натрошени вероятно след смъртта на шамана, за да не навредят на някого. Намерили огромни метални украшения от народа Мордва, които били металистите на средновековието. Те толкова обичали желязото, че чак прекалявали. Ето тук отдолу виждате едно нормално копче за връхна дреха от преди 800 години. А над него мордовският вариант на копчето, дълъг една педя. Явно добрите възможности за бизнес в България са привличали хора от всякакви народи, племена и религии. Режимът е бил напълно свободен. Случвало ни се в едно помещение да намерим едновременно български вещи, заедно с руски, кумански и аскийски.
Практиката е била, що можеш да вършиш добре някоя работа, да си занаятчия или замеделец, идвай и започвай. Ако не можеш, продължавай нататък. При това не било важно чужд ли си или свой, или каква религия изповядваш. Аскизските предмети най-много изненадали археолозите. Аскизите въобще не би трябвало да са тук. Те са били елитни войни от планината Алтай, на 3000 км от крепостта. Явно печелили добре, защото никъде другаде не са намирани аскизски предмети, покрити с златни пластини. Вероятно, аскизите са били полицаи и охрана в града. И когато залавяли престъпник, използвали белезници като тези. А че мошеници имало, личи по фалшификатите, които са правили. Българите явно били много предприемчиви, защото измислили всякакви начини да печелят пари. Днес китайските и турските стоки са синоним за масово производство на евтини ментета, но един от първите патенти бил създаден още преди 1000 години от българите. Украшенията от този тип с форми наподобяващи жълът са били може би най-скъпите бижута и в двете Българии. Българските ювелири първо произвеждали само скъпи бижута, а след това на някого в крепостта му хрумнало, че със среброто за едно могат да се направят 10 украшения. Първо започнали да заменят чистото сребро с евтини сплави. После вместо масивни сребърни жълъди започнали да правят такива ламаринени заготовки, които след това пълнели с восък, за да тежат колкото истинските украшения. По външен вид и тегло напълно приличали на скъпите бижута. Отделни бройки такива ментета са намерени в много средновековни градове, а в тази крепост ги събирали с чували. Но това, което мен най-много ме впечатли, бяха две уникални изображения на лица. Нещо средно между човек и лъв. Докато разкопавали крепостта, археолозите попаднали на две уникални изображения – маски на лъв с черти на човек. Учените били уверени, че изображенията са шедьоври без аналог, но нямали никаква представа какво всъщност е това. Аз обаче бях виждал подобни изображения. На път за Златарьовка бях минал през град Владимир, столицата на едно от най-старите руски княжества, Владимиро-Суздалското. През 1157 година великият княз Андрей Боголюбски от Киевска Рус преместил тук столицата си, опитвайки се да обедини руските княжества. Успенският събор във Владимир е изграден по това време, през 12 век. По негов модел по-късно е построен главният руски храм, Успенският събор в Кремъл, където е погребан един велик българин, почитан от руснаците като светец – свети Киприян Цамблак, митрополит Киевски, Литовски, Московски и на цяла Русия. Успенският събор във Владимир е известен и с това, че част от стенописите са рисувани от гениалния художник-монах Андрей Рублев. Но мен най-много ме впечатлиха маските по стените. Грозни маски на нещо средно между хора и животни. Странният човек-лъв от българския град твърде много напомнеше на тези по фасадата. Но каква може да е връзката между руски храм от преди 800-900 години и български град, изчезнал горе-долу по това време? Още повече, че в онези времена в отношенията между русите и волжките българи постоянно са се редували войни с подписване на мирни договори. И пак войни, и пак договори. Дори династичните бракове, това, че българска принцеса станала руска княгиня и следващите князе били наполовина българи, не помогнало да се установи траен мир. Русите и българите постоянно воювали, защото и двете страни искали да контролират търговските пътища. И защото за едните официалната религия била християнството, а за другите ислямът. Свещениците от Успенския събор не можеха да дадат отговори на въпросите ми, но споделиха, че подобни странни маски има на още едно място. В храма на Христос Спасител на река Нерли, строен едновременно с Успенския събор. Може би там ще мога да получа отговор. Храмът Христос Спасител се оказа на много странно място. В охранявана от държавата защитена територия на края на поле, на което се е разиграла една от битките между руси и българи. Веднага забелязах същите странни маски по стените и разпитах мъжа, който охраняваше храма. Да, тук е била битката при Нерли. Но защо на фигурите са направили такива мутри, не знам.
каза човекът и ме посъветва да поговоря с жената, която е вътре в храма. И наистина жената ми даде обяснение защо лицата по стените са толкова страшни. Страшни са, защото охраняват храма, за да защитават храма и да го пазят никой да не навреди. А кой е построил този храм? Андрей Боголюбски, светият благоверен княз. Аз знам, че синът му е загинал в бой с българите. Да, с волжските българи. И в чест на победата и в памет на сина му е построен този храм. А в строителството на храма българите участвали ли са? Те са платили като обезщетение на Андрей Боголюбски камъните за строителството. Белите камъни са доставени оттам. От Волжка България? Да. А майсторите българи ли са били? Майсторите са били руснаци. Много интересна история. Ние сме от България, но от другата, Дунавска България. Проумях, тази България вече я няма. Руснаците потвърдиха предположението ми, че изграждането на белокаменните храмове около Владимир е свързано с българите, но настояваха, че строителите са били руски християни. Макар че в маските по стените едва ли има нещо християнско. По-скоро ми напомняха за езичество. Но дори да бяха построени от български майстори, руснаците никога не биха го признали. Та това са два от най-свещените храмове на Русия. Тук постоянно идват поклонници и туристи. Преди да си тръгна, разгледах още веднъж фризовете и вниманието ми привлече нещо, което бях пропуснал. Централната фигура на фасадата бе на цар Давид, който седи на трон и пее псалми на Богородица, а зверовете го слушат. Но това, което ме заинтригува, бяха лъвовете. Лъвове с кръстени ръце. Първоначално си помислих, че ми напомнят за българския релеф на лъв от 11-12 век, намерен в района на Стара Загора в Дунавска България. Когато по-късно прегледах внимателно архива си, обаче осъзнах, че лъвовете с кръстени ръце през цялото време са ми напомнили не на Старозагорския, а на един друг лъв, издялан в дърво в Чувашия. А чувашите са именно онзи народ, който твърди, че езикът, на който говорят, е прабългарски. А в закътаните им села все още има хора, които се кланят на идоли, вярват в тангра и правят жертвоприношения на Бога на небето. Не очаквах точно това. Но веригата от съвпадения започнала от една позлатена маска на човеко-лъв, намерена в изчезнал български град. Като че ли можеше да ни отведе до живи и в момента хора. Може би веригата не беше прекъсната от безпощадната битка, вилняла преди 800 години в крепостта на югоизток от Пенза. Керамиката, оръжията, бижутата, всекидневните вещи от крепостта говореха, че градът е бил български. Но за мен имаше нещо по-важно от предметите и това бяха хората. Затова взехме костите на хората от една от къщите и ги дадохме за изследване при най-добрия специалист, доцент по анатомия на човека и антрополог от бивш руски военен медицински институт, който през последните години беше девоенизиран. И сега заедно с професор Белорипкин слушахме резултатите от анализа. Черепите са на роднини, хора от едно семейство, разказваше доцент Калмина. Единият бил на мъж на около 50 години, което за ония времена си е било преклонна възраст. Другият е на дъщеря му, млада жена на около 20 години. А третият на юноша, но само по черепа не можело да се определи дали детето е било момче или момиче. Въпросът, който ме вълнуваше обаче бе: били ли са българи? Черепите са от европеиден брахикарен тип и нямат монголоиден примес, каза доцентката. Брахикарен? Нищо не разбрах. Признах си откровено и пак попитах: това означава ли, че са били българи?
Вашият и вашият черепи са от същия тип, каза доцентката, посочвайки техническия ни сътрудник Димитър и оператора Красимир. Техните черепи били същите като на онези хора от преди 800 години, чието останки лежаха на масата. А вашият антропологичен тип е съвсем друг. Не е българин. Ето, че се разкри и злорадства професорът. Той е славянин и доцентката допусна, че моят череп може да прилича на неговия. След като професорът си свали шапката, обаче се оказа, че моят и на неговия не прилича. Явно разни народи са завещавали гените си на българите. Но това, което запомних, е, че българите не са били с монголоидни черти. Същото бяха установили и учените, които проучваха прабългарските погребения на юг от река Дунав в днешна България. Чертите по-скоро са европеидни. И между другото, това е също един аргумент в полза на тази ревизия на тоталния тюркски произход на прабългарите, защото там, където са правени проучвания на черепите от този период, 8-9 век, има установен много нисък примес на монголоидност. Руската антроположка се загледа отново в черепите от Волжка България и продължи разказа си за семейството, в чийто дом бяхме влезли след 800 години тишина. Хората били здрави и се хранили добре, разказваше професорката, посочвайки как са запазени зъбите на младата жена. Историята им би могла да бъде следната. Младо семейство, жената на 20, мъжът и с 1-2 години по-голям. Тък му си били родили първото дете. Майката на момичето била починала, затова живеели в една къща с баща и с по-малкия й брат, още юноша. Младото семейство правило всичко заедно, а в свободното време обичали да канят гости и да се веселят. Целият живот бил пред тях. Но тогава дошла бедата. Младият мъж се усмихнал окуражаващо на жена си, взел оръжието си и се отправил да отбранява града. Вече месеци наред мъжете от крепостта се упражнявали в ръкопашен бой, защото знаели, че градът може да бъде нападнат. И монголите нахлули. И били много пъти повече от защитниците на крепостта. Този път щурмът успял и врагът нахлул в крепостта. Бащата на младата жена й наредил да се скрие в избата с бебето и с малкия си брат, а сам той застанал на прага на къщата, готов да брани децата си. Тя знаела, че врагът е в крепостта и почувствала, че нейният любим не е вече жив. Монголите стигнали до тяхната къща. Баща е бил прострелян със стрела и след това убит с боздоган. Такава история разказваха костите на това семейство и предметите, намерени в дома им. Заедно с тях загинал целият град. Земята поела прахта им и пепелта от домовете им и 800 години никой не ги безпокоял. Тяхната история била забравена за много поколения, докато не дошли археолозите. Това е същата земя, по която те са ходили и в която са останали следите от техния живот и тяхната гибел. Така че можете да я отнесете в съвременната родина на българите за памет. Честно казано, на мен ми е много обидно, че всички защитници на града са загинали, а след това са забравени. Почти 800 години никой не си спомнял за тях. Чак в наше време ние проумяхме какво се е случило на това място. И аз смятам за свой дълг да почетем паметта на нашите предци, загинали тук, в борбата с монголските нашественици. Хората трябва да знаят: момчета, заради вас предците ви са се сражавали и умирали на това място. Трябва да почитате паметта им. Те не се оплашили и се сражавали до последния човек, а техните кости са разхвърляни из цялата гора. Накъдето и да тръгнем, ходим по техните кости.
Искаше ми се да разбера защо тези хора от град, намиращ се на оживен търговски път, не са били погребани и защо крепостта не е била разграбена. И тук ми помогна житото. В крепостта има толкова много зърно, че археолозите вече се чудят къде да го държат. Дадохме за изследване зърно от един от хамбарите. Оказа се, че са отглеждали жито, овес, просо и ечемик. Специалистите бяха изненадани, че зърното от преди 800 години е същото по форма и големина, като най-добрите съвременни култури. Установиха и, че зърното е от една реколта. И макар зърната да бяха обгорели, специалистите успяха да установят, че житото не е имало време нормално да изсъхне преди пожара. Това означава, че хамбарите са били запалени скоро след прибирането на реколтата. Тоест, пожарът се е разгорял най-вероятно през есента. След това попаднах на летопис на средновековния персийски историк Рашид ад-Дина, който разказваше за войната на монголо-татарите в района на река Сура, където се намираше крепостта. И в текста буквално се казваше: есента на годината Такикуиле. Намиращите се там монголски принцове свикаха Курултай, събрание, и по общо съгласие тръгнаха на война с русите. Годината Такикуиле е годината на кокошката по техния календар. Тя започва септември 1236 година и завършва в края на август 1237 година. Тоест, монголите са разорили земите около река Сура и са нападнали русите, когато по тези места вече е наближавала зимата. Зимата покрила хилядите тела на убитите в града. А когато дошла следващата пролет, снегът се стопил и хилядите тела започнали да се разлагат. Зарази и зловоние покрили района и хората го избягвали, предавайки от човек на човек, че мястото е зловещо и прокълнато. Така през следващите 800 години гората покрила всичко, споменът за стария народ бил забравен и останало само суеверието, че не бива да се ходи на това място. Сега вече доста време след като си тръгнах от крепостта, пиша тази история на палубата на един кораб, много далеч от изчезналия град. И ми се иска всичко да не е свършило така. Вярно, че двете позлатени маски на човеко-лъвове свързваха изчезналия град с народ, който твърди, че е потомък на прабългарите. Но това може да говори за културна приемственост, а не че някой от града е оцелял. Защото никой не се беше върнал да прибере скритите там съкровища. Докато търсех отговорите около изчезналия град, бях проумял по-добре историята на три Българии – Великата, Дунавската и Волжката. Бях се потопил в миналото, в един изчезнал град и в живота и гибелта на едно българско семейство от преди 800 години. И тогава видях отговора пред очите си. Не бях си задавал най-елементарния въпрос. Кой беше този град? Как се е казвал? Спомних си за един средновековен унгарски монах, Юлиан, който само 2 години преди нахлуването на монголите беше обикалял тези земи в търсене на прадедите на унгарците. И ги беше открил. Една част от тях живеели в съседство с волжките българи, а други се били преселили в самата България. Ето какво беше написал Юлиан за района, в който се намираше крепостта. Преодолявайки пустинята без всякакви пътища и пътеки, на 37-я ден пристигнаха те в страната на сарацините, която се нарича Вела, в град Бунда. Там от никого не могли да получат подслон и храна и се наложило да останат в полето на дъжда и студа. Споменатият брат, който бил здрав, просил милостиня из града за себе си и за болния си брат, и питие и каквото може да се намери, особено от господаря на града, който, като узнал, че той е християнин, охотно му поднесъл милостиня. Градът, който Юлиан нарича Бунда или Бундас, всъщност е известен в средновековието и точното му име е град Буртас, защото е бил основан от племето на буртасите. Историците не знаят къде точно между река Сура и река Волга се е намирал град Буртас, нито кой народ е живял в него последните векове преди да изчезне. Може би това беше отговорът. Ако крепостта наистина се е наричала Буртас, може би не всички са загинали.
Може би все пак е имало оцелели. Защото ако през 13 век град с името Буртас е бил заличен от земите на Волжка България, няколко века по-късно град с името Бургас се е появил в земите на Дунавска България. Не знам дали така е станало. Казвали са ми, че името на Бургас има гръцки, а не български произход. Но не мога да пренебрегна съвпадението. Разликата между Буртас и Бургас е просто една чертичка на буквата Г. Дали е имало оцелели? Дали техните потомци и днес ходят по улиците на град Бургас и се наричат българи?